Hotspot. Hotspot. Как се казвате? Мина. Гери. Ивета. Коя песен си избрахте? Мърнешър. Кога ще поздравиш нея? Всички. Поздравим нея, защото тя има рожден ден. Така ли? Честит рожден ден. Благодаря. А вчера? Да. Не, значи нямаш рожден ден, добре. Но да си жива и здрава. Колко години стана? На 12. 15? Да. 12. Супер. Ти? Аз какво? Какво ще... кога ще поздравиш? Нея. Друг? Всички, които познавам. Всички 22. Така, коя е тя? Ради. Ради, така. Нея. Някой по-специален гаджета нямате ли? Не. Аз имам, но той не я харесва. Чакай. Ева, кажи. Кажи, какво? Но той не я харесва. Така ли? Да. Това май не трябваше да го казваш. Те всички го знаят. Добре, няма значение. Аз сега ти кажи. Много готин цвят се избрава днес. Си. Зелено, много хубаво, добре. Кого ще поздравиш? Ами нея. Нея. Да, за рождения ден, който беше вчера всъщност. Кой купихте? Парфюм. Какъв? Не казвай. Добре. Няма значение. Сити, парфюм сити. Hotspot. Hotspot.